Уважаеми господин премьер-министър, уважаеми дами и господа, заместник премиери. Казвам се Станислав Георгиев, живея от 14 години в Германия и имам въпрос за вашата икономическа политика. Вие споменахте необходимостта за поемането на по-висок дълг. Икономическа истина е, че поемането на дълг само по себе си, не е нито добро, нито лошо, зависи от това как се инвестират парите. Ако се инвестират добре, има смисъл, ако се инвестират зле, както в Португалия, например, видяхме какво става на последните 10 години. Развитието им е субоптимално. Затова моят въпрос, какво смятате да правите с тези пари, как смятате да ги инвестирате и какъв е планът за България? Не ги инвестираме. Отиват в картичната дупката, наречена ГТБ. Така че то е само лошо. Иначе трябваше да оставим тези хиляди фирми и спестители, които са сложили парите там. Умишлено се бориха КТБ. Умишлено. Кой? И тези, които бяха на власт, Орешарски и Чобанов. Тези, които пратиха полицията там. Тези, които направиха така, че да потъне и 4 месеца не си мръднаха пръста. От Искров, Гунев и цялата компания. И за съжаление, ние сега, за да платиме това, което сме поели като ангажименти към Брюксел и Лисабонския договор, трябва доста хиляди евро да изплатиме. Откъде да ги вземем тези пари? България не печати пари. Печатницата е лимитирана, имаме борд. Не можем да печатиме като в други държави. Откъде да ги вземем? Вие помните, здравната каса от банките взимаме 2 милиарда. От гаранционния фонд. От кръците ще вземем. Можете ги вземете вие. Така 4 милиарда и половина. Събере да видите как се събират. Така, това правим в момента. Той издирва хората, които дължат пари, водят се дела, прави пилните изпълнения, както при всяка една фирма, която е фалирала. Точно така, ние това правим. Чрез гаранционния фонд и това, което сме заели като дълг, не 2 милиарда, които подпряхме гаранционния фонд, в момента да изчистим и да изплатим на хората и фирмите парите. Оттам нататък спряхме цесиите. Затова ставахме лоши. Защото цесиите какво казват? Нали знаете? За да може след това колкото може държавата да си прибере. Затова синдика е изключително важен. Само че синдиците в България са 25 или 27 човека и само от тях можеш да избираш. Затова се спратих едно писмо до прокурора, до комисията за конфискация, за да блокират движенията на изделките в КТБ. Просто понеже отговарям. Аз съм за дълг. Да си направим магистрала Хемус, да си кофинансираме европейските проекти, да си направим още един мост на Дунава, да си направим пътя Бургас, Мездра Ботев град Видин за втория мост. И куп други такива. В конкурентно способност и какво ли не. Ние, сега като дойдохме, първото, което трябваше да направим, да платим това, където месеци наред държаха хората в КТБ. Там отиват 2 милиарда. 900 милиона гарантираме една друга банка. Европейската комисия ни посъветва писмено, знаете. Ето ги 3 милиарда. 4 милиарда дълга на НЕК. Колко станах? 8. Смятай ти, като гледам, можеш да смяташ. 8 милиарди 300-400 милиона неразплатени на общините и на обезпечени договори, колко става? От падането до идването на власт на ГЕРБ с тези хора, които са тук, близо 10 милиарда. Проста сметка, няма да идва политика. Ако искат, още веднъж да ни свалят. Дълга и дефицита и плащанията, виждаш как набъбнат. Така че, 4 години, за да прави политиката Дянков за 0,48 бюджетен дефицит под 2% и България да бъде давана за пример тук в Берлин. Помниш? Ни изкараха, че сме изяли живи хора. Една година лъжци на власт, 10 милиарда дълг. Е така. Правите пак експеримент, Орешарски, ако искате. А вие сте избягали, вие сте тука, по един и друг начин. С
Това българите сме длъжни повече да не допуснеме тези хора. С гласуването си, не да ви правим задължително гласуване. Не знам, Радан, колко е против. Аз съм 100 пъти против да кажеш задължително гласуване. Какво значи задължително гласуване? Хубаво, ще го направим. Ако имаме чест, доблест, национална отговорност, 240 партии в България. Айде бе, толкова няма някой да ти харесва. И всички сме различни. Та никой не им харесва. 240 партии. Виждате, като излезаме на диспути, какъв ти трябва такъв мога да намериш на екрана? Какъвто ти трябва? Иди гласувай за който искаш. Ма после се някой да ни е виновен. И държавата се да плати. Ма държавата е наша. Сега в пенсионната реформа, понеже цял ден се занимавах и днес с това. Такива безумия има. Такива безумия през годините. На парче, на парче, на парче. И не виждам нищо радостно там. Ако не се направи категорична реформа. Частни пенсионни фондове. Прекрасно. Само, че могат да плащат по 50 лева пенсия. Другото пак, държавата от бюджета, 54% от бюджета на НОИ, за пенсии отива от бюджета, който би трябвало да разпределяме за всичките тези сфери, където казват образование, спорт, наука, каквото искате. Култура. Те отиват за пенсии. 54%. Защо? Защото крадат осигуровки. Хубаво, сега предлагаме да ги криминализираме. Излизат работодатели да казват, що да ги криминализираме? Нека си ги криеме. И ме питат днеска, защо си искаш тези, които крият осигуровки, да носят отговорност? Тези, които ме питат, що са ниска пенсия? Защо трябва да платиш осигуровка? Така ли или не? И ние говориме А и Б, че А и Б. Вие ни говорите как трябва да, какво било в Германия. Това отдавна не се води, още преди 50 години. Са решили този въпрос. Какво значи пенсиониран човек? Какво значи? Знаеш ли? Който, заради положения си труд, на определена възраст, излиза в пенсия, което значи 100% не работи. Държавата от данъците, от, в случая както ние, и от неговите осигуровки му изплащаме пенсията. Дали това значи пенсиониран човек? В същото време този човек обаче отива да работи след това. Отива да работи, Калфи му плаща и 30 лева за нетрудоспособност, примерно, че е инвалид. Можеш ли да хванеш логиката? От една до здрасти пенсионер, който не трябва друго да правиш, да си гледаш кеф. Когато отидеш и почнеш да взимаш и пенсии и заплата, а има някаква нетрудоспособност, куца, ръка го боли, нещичко, отиваш в тел и получаваш допълнителни пари. За много пари. По 40 000 души на година. Нали там бяха? Абао. 40 000 души на година. Е как ще стигне този фонд на Радан? Не стига. И в парламента всички политици там се правят на популисти. Да дигнем пенсии, да дигнем заплатите. Няма данъците да ги пипате. Няма другото да правите. Няма, ама как? Много сигуровки. Абсурд. Да ги крадат. Колкото може повече. Ма Борисов, дигни пенсиите. Къде ги дигне? Е, това водиме разговор с Калфин, сутринта, синдикати. 3 часа. Съгласен съм, имат мотив. Смъртността на мъжете е много голяма. Си речи, като дигаме възрастта на пенсия, все пак трябва да съобразиме и това. Съгласих се 3 месеца да изчакаме. Нали смисъл, всичките тези теми, които са безспорни, всички политици ги знаят. Ако не са богогодни да ги говориш. Нали всеки гледа по една кръпчица, кръпчица, кръпчица да пробута година. И както днес Калфи ми каза, тя ще стане, ще мине и 2015. Ако ще правим 2016, пак също да. Докато и пенсионните фондове свършат. Така че, ние в най-тежката финансова и икономическа криза бяхме за пример в Европа. За година и половина, когато мина кризата, събориха банковата система. И сега милиардите върват. По-ясно как ти го кажа.
Това, което учите тук като финанси и економика, не важи за България. Става обърна. Там този, който 4 години запази финансовата дисциплина за пример в Европа, се дава като назидателен пример. И се наричат янковски. А цялата партия ГЕРБ стоя зад него, за да не пипаме на децата парите. Сега поставени в тези условия няма избор. 2 милиарда 900 не се наваксват за един месец нищо. Ако ги извадим от бюджета и ги сложим за КТБ, това означава да няма държава. Затова дигаме дълга отзор. Защото когато има дисциплина, България е назидателен пример. Когато има такъв като Гечев, направил банковата криза и участвал 96-7 година, помните? Той е за пример. И пак е депутат. И пак той дава акъл за банковата система. Не ми харесва и на мен много, много, много нещо в България. Но се мъчиме с тези хора да се опитаме да ги сложиме на маска и ги решиме. Затова и в неделя вечер тук с вас. Никой не ни задължава да сме тук. Искаме в този диспут, тази разговор, да чуете, че не е лесно. Че ни екскортират мотори, коли и полицаи. Е хубаво. Уважават ни. Но те ни уважават за това, което сме вършили, което очакват сега заедно да свършим с колеги. От България е важно. Стои на входа на Европейския съюз. Бежанската вълна е страховита. Полицаите са в 2 метра кал там. 1300 полицаи държим всеки ден на граница. В ужасни условия. Мога да ви разправям за проблеми, които, както моят Томислав Дончев помня от мен, казва екзотиката на това, което казвам аз. Екзотика, мога да ви кажа много.